Чуков, според вас, достоверна ли е версията на турската държава за извършването на атентата? Доколкото се разбра, все още продължава следствието, продължава така да се събира допълнителна информация, като се разбра, че лично Давутоглу е наложил пълно медийно затъмнение върху конкретните данни. Това, което така се прокрадна в медиите, че атентатора, те са двама атентатори, всъщност мъжа, който е бил, е брат на човека, който е направил атентата в Суруч. Дали е истина, дали не е, ние можем само да гадаем. Според мен, вече имаме така една натрупана история в Турция за атентатите. Имаше един атентат в Газиентеп, след това атентат в Диарбекир. Пък си спомняте миналата година преди изборите, последствие в Суруч на 30 юни. Добре, нека тръгнем тогава да разсъждаваме така, кой има действително най-голям интерес от този атентат. Нека да кажем следното, какъв е резонанс. Да. Значи, това е силната поляризация в турското общество. Просто много ясно се видя, че мишената на атентатора е същия, който е в Суруч. Само че разликата в това е в датата. Суруч беше след изборите, а сега е преди изборите. Нека да припомним и още нещо. Според мен трябва да погледнем подхвата, подхода на подобен тип фактори. 2004 година, ако си спомняте, точно Алкайде смени испанското правителство с един такъв атентат, което общественото мнение се лашна от едната страна на другата страна. И си мисля, че трябва да погледнем какви са социологическите прогнози в момента за изборите от 1 ноември, които за мен са най-важните. Тъй като на предните избори през юни месец Ердоган общо взето получи жълт картон. Тоест всичките негови блямове за президентска република, за едва ли не да стане още по-силен, отидаха по дяволите. Сега той отиде на поправителен. Нали? Няма да кажем някаква тайна, той провали всъщност коалиционното споразумение. Той отива на поправителен, само че ако този път не го вземе, аз си мисля, че неговата кариера е много силна, поставена под въпрос. И поради тази причина, той в момента се опитва да подреди настроението на турските избиратели. Нека да погледнем... Е, атентата в Копчока, не го ползвали или не? Последно, нека да кажем, че на 1 ноември ще се види, но нека да погледнем какви са схемите. Откъде той загуби и откъде той може да вземе. В турското общество има 4 основни идеологически тенденции, между другото България си прилича тотално с Турция. Винаги съм го давал като така схема. Значи първо имаме една голяма, дясна, религиозна партия, която има определен електорат, който е приблизително около половината. Но на предните избори какво се получи? Малцинствената партия за пръв път прескочи 10% и 1,5 милиона Кюрската. Кюрската, да. Това е демократична партия на народите, на Салах и Дим Демиртаж. За пръв път те успяха да влезат като партия. От 34 депутата те имаха 80. Тоест, това е два пъти и отгоре. Тоест, Ердоган загуби всъщност тези 1,5 милиона кюрди, които гласуваха за него. Защо? До тогава той говореше, нали, за кюрски мирен процес, имаше контакти с Абдулай Джалан. Всъщност Салах Един Демиртаж си прибра своя електорат. И той в момента социологическите анкети показват, че оттам той няма да вземе нищо. Те ще си останат. Значи социологическите анкети показват, че кюрдите ще минат 10%. Всъщност кюрдите бяха единствения тренд, който беше, т.е. не единствения, втория тренд, който върви нагоре. Говоря за юни месец. Втория тренд обаче, от който най-вероятно ще се възползва Ердоган, това са националистите. И затова той след юни месец се превърна в турски националист. Затова почна борбата срещу ПКК, говори непрекъснато за тероризъм, говори за национална сигурност, армията. Тоест той си търси тези загубените гласове, той ги търси от националисти, които между другото дигнаха също невероятно рейтинга си. 1,800,000 допълнителни гласа имаха националисти, тоест той ги иска тях. Тоест той се премести. И този атентат. Добре, стигаме отново на въпроса. Атентата може да работи за Ердоган по следните причини. Той
се нуждае, никой не мисли, че Ердоган е слаб държавник, той се нуждае от повече сила, т.е. от мнозинство в парламента достатъчно, абсолютно, за да може да се справи. По този начин той дискредитира, един път хвърляйки вината негласно върху ПКК и върху кюрдите въобще, и втори път с подаване така сигнал към националистите, ако вие ми помогнете, ако ме подкрепите, аз ще се справя с това. Това е също. Според мен това е много силно. Интересът е в полза на правителството. Не казвам, че те са го извършили, но интересът... Значи, там сочат следите. Но нека да припомним и още нещо. На предните избори 17 депутата не му стигнах. Сега, Ердоган има такава електорална машина, че просто до сега всички избори показаха, че той може да изкара няколко десетки, може би стотици хиляди гласа, които просто не са негови. Давам пример с местните избори в Анкара. Точно в Анкара 34 хиляди гласа имаше в повече на опозиционни кандидат за кмет в Анкара. И изведнъж те се оказаха недействителни. Да. Веднага жалба от Народно-републиканската партия до ЦИК и още жалбата без последствие. Тоест и още нещо, което беше път на по-предните парламентарни избори. От деня на броенето на бюлетините, 6 часа, някакво късо съединение остави половина Турция без ток. И те брояха бюлетините на срещата. Защо министър енергетиката спомена, че някаква котка е влязла в някакъв трафопост? Което е, според мен, нали, няма, да, без коментар. Това го използваме, това не сме го използвали ние. Пак ви казвам, че значи, българските трендове са същите. Имате една голяма дясна партия, която управлява, имате една лява, която нали, общо взето мимикрира, която не може да дръпне въобще нагоре, по-скоро тренда надолу. Имате малцинство, имате една малцинствена партия. Тук в България, както и в Турция, малцинствата не се разпиляват. И националисти. Докато тук при нас сега в този парламент са две, там си останах едно. Тоест, абсолютно същият така профил има българското общество. Какво цели Анкара с идеята за свободна зона в Северна Сирия? Как казвам, какво се крие зад иначе така благовидната цел, нали, да може там бежанците да не се отдалечават от родните места? Тази идея не е нова. Между другото, няма нищо общо с ислямска държава. Тя беше поставена още от тогавашният външен министър Ахмед Давутоглу 2012 година пред американската администрация. Той прекара 20 дена в Вашингтон. 20 дена той се опита да убеди Барак Обама, че подобно нещо е необходимо, тъй като това е част от началото на падането на режима. А и още нещо специално, те държаха за северната част, тя се оформи, това е 95 км е дълга, с 45 км е дълбочина. Големия проблем е Хараб. Това е, значи те имат и исторически поглед към, ако щете, някакви, така, да не кажа претенции на аспирации, тъй като, знаете, от 39-та година съседният окръг Искандерун е част от Сирия, след това Франция го предава на Турция. Само че Халеб, това е икономическата столица на Сирия и най-голямата част от брутния вътрешен продукт на Сирия се произвежда точно от Халеб, нито от Дамаск, нито от Латакия. В момента падна ли Халеб, което е част от тази зона, Башар Асад приключва. И ако трябва да погледнем в момента голямата битка между опозицията, т.е. между бутонниците, нека да кажем бутонниците, и между правителството или коалицията 4+1, е точно за Халеб. Значи там развитията са много интересни като военни действия, като тактика. И... Както го наричаме още, освен Халеб, го наричаме още... Халеб, това е арабското име, Алепо. Алепо, да. Алепо го наричаме. Алепо, това е дали латинското, латинския вариант. Значи, това, което се убедих нееднократно, човек не трябва да слуша политиците какво приказват, а трябва да гледа военните какво вършат. Те се насочват към Алепо сега. В момента се готви голямата битка и там са изключително тънки сметки. Бунтовници срещу ислямска държава, ислямска държава срещу бунтовници, различни прегрупирания. Всичко това зависи от външните спонсори. Добре, като... свободната зона, само икономически интереси, не е ли насочени срещу вероятността кюрдите там да не изградят своя собствена държава? Ето това е голямото предизвикателство. Буквално вчера Ердоган каза и на Русия, и на Съединените щати, че буквално формираната преди два дена Сирийска демократична армия, чийто гръбнак са частите за народна защита на сирийските кюрди, не приемат. А каква е идеята? Също са
Значи операцията, която в момента води Русия, се нарича от морето до реката, до Ефрат, т.е. вътре и включително и тази зона. И срещата е между 4+1, а от другата страна са кюрдите от тази сирийска демократична армия, която е въоръжена с американско оръжие. Тоест, това е практически тотален кръст върху турската аспирация, турската външна политика. Те казват, това е част от нашата национална сигурност. Това е нашата буферна зона, тъй като Алепо е на 45 км само от турската граница. И още нещо. Пето буквално излезе изказване на Давутоглу, че те считат, че Дамаск, Ислямска държава и кюрдите си разпределили КПП-тата. Те са 14 на брой и се опитват, викат, да елиминират бунтовниците, които естествено пък са протурски. Там е много сложна игра. Изключително сложна игра. Аз искам да опростим малко. Защо българското правителство се ангажира с промоцията на тази идея за свободната зона, представяйки я в Европейския съюз от името на Турция? Не влошаваме ли по този начин дългосрочно нашите позиции в Близки изток, като ставаме страна в конфликта на кюрдите с правителството на Ердоган? Значи, нека да погледнем предното правителство. Казано, забиваме нож гърба на кюрдите. Така е. Нека да погледнем предното правителство, пак на ГЕРБ. Имаше тук една прословута среща на опозицията в Правец, да, която беше така доста резонираща, меко казано. Според мен това е опцията на сегашното правителство, българско правителство. Те в момента дирижират, те планират българската външна политика и те считат, че доближаването с Анкара, и то буквално в всичките тези контакти, всички тези линии, е печелившите. И поради тази причина, ето тук една българска медия нарече Бойко говорител на Ердоган в Брюксел, тъй като няма друга европейска държава, която много силно да акцентира върху... Смятате ли, че има добри съветници, пример, що се отнася до близкоизточните проблеми? Трудно ми е да кажа. Значи всяко едно правителство... Вие не сте много, вие събрите на пръсти. Значи... Само че аз колкото преборявам, никой от тях според мен не е съветник на премиера. Аз си мисля, че трябва много-много надалече да се гледа. Бъдеще трябва да се гледа. И заговорим за бъдещето. И моята теза винаги била следната. Турският проблем ще надживее кризата в Сирия. Турският проблем е още от Османската империя. И за съжаление, може би ще надживее и Османската империя, т.е. ще надживее времето, в което съществува Османската империя. Представете, кюрдите имат влияние в Близки изток, имат влияние в Европа. Огромна диаспора и това, което трябва да кажем е, че кюрдите са изключително богати, говоря за иракските кюрди. Нека да не влизаме в детайлите, техният петрол, как отива... Аз съм бил в Киркук, знам ги. Просто те са наистина една кауза, която има огромен потенциал. И само да допълня, не случайно българското правителство в момента изпрати търговски представител в Ербил, а ние нямаме посолство в Багдад. И в момента иракчаните се сърдят. Защо? Как? Всъщност, това решение беше взето още от предното правителство, а сегашното го изпълнява. Много са нещата, които според мен трябва да бъдат ревизирани. Ето, нека да спомена в момента, има само две държави от Европейския съюз, които имат посолство в Дамаск. Това е Чешката република и Румъния. И вчера, така, предполагам, разбрахте, Румъния прилага своето посредничество между бунтовниците и между Асад, което естествено, че няма да стане, но това е, ето виждаме, ние сме гъвкави. Почва да играят роля. Нещо друго, нека си припомним Чаушеско. Единственият, който не скъса дипломатическите отношения с Израел. Да. Тоест, не може да бъдеш провинен. Не, после го говорихме. Договорихме по-точно. Не трябва да бъдеш провинен. Просто трябва да бъдеш много гъвкав. Да, скъсаме отношението с кюрдите и след това няма възобновяване. Смятате ли, че Европейски съюз ще приеме тази идея за свободната зона? Те не са наивни. Не. Не. Няма как да стане. Значи ние цялата роля, която играем, е така емоционална, да се доказваме. Нека само да добавя, защо няма как да стане. Имаше много ясен анализ на военни специалисти. В момента до Латакия има един Крайслер, той се казва Москва. И на
на порта на този Крайслер има ракети ТС-300. Това са онези, които свалят ракети, самолети. Това са онези, от които треперят в Тел-Авив. Те имат радиус цялата тази свободна зона, имат част от въздушното пространство на Израел, на Ливан, на Йордания, включително и на Южна Турция. И военни специалисти казват, че в момента военната зона може да бъде само, тази свободна зона може да бъде гарантирана само с тия невидимите стелт. Нещо, което усещате се, няма как да стане. Американците няма да ги пускат. Един такъв самолет струва 1 милиард долара. Да, да. Тоест, практически невъзможно. Няма как да стане. Значи, след като е практически военно, значи политически няма как да стане. Тоест, кой ще ги изпълнява тези неща? Добре, един последен въпрос, за да оставим все пак в рамките на Турция, макар че е интересно въобще всичко, което става в Сирия. Може ли да се стигне до по-сериозно влошаване на руско-турските отношения или тези погранични инциденти с самолетите са, би казал, рутинна случка, разъзнавателна и всякакъв такъв род? Там, където има структура на оръжие, винаги има такива неща. Нали? Прехващане, дебнене, следене, там повикване, проверка на реакцията. Разбира се. Значи винаги това, има ли военен конфликт, винаги има такива неща. Ето, моето... Товатите са любопитни, така се казва. Да, моята теза е следната. И двете държави са общо взето държави с големи традиции. Русия е велика сила, която гледа поне с един век напред. Турция ясно заяви, ние гледаме с 50 години напред. Очевидно, че тази сирийска криза трябва да се разреши по някакъв начин, така че да се наместят пластовете. Трябва да се наместят пластовете и колкото по-скоро стане това, толкова по-добре. Защо? Защото в крайна сметка има ни икономически интереси, които са вечни. Те са по-силни от Дамаск и от Башар Асад и от който да е било. Русия произвежда газ, а Турция е транзитираща и консумираща тази енергия, много важна. Така че трябва да седнат на масата на преговорите и да се разберат. Проблема е, че с днешна дата играчите са много. Играчите са, според мен, много силно противоречащи помежду си и, за съжаление, ми се струва, че сред онези, които биха могли да играят роля на масата на преговорите, говоря от опозиционна гледна точка на сирийската опозиция, тези секуларно мислещи хора, всякакви, там либерали, технократи, не знам си какви, има ги, някак си стават все по-малко екстремистите. Екстремистите са чувствително по-значими. Ето, нека да само дам един пример. Сега в момента бунтовниците се опитват да направят тъй наречената битка за Хама. Ето, вие знаете, 82-та година в град Хама какво стана. Сега се опитват там да счупат отбраната на Башар Асад. По изявлението на говорителя на армията за завоеванието, което е протурската милиция, в момента джихадистите, които готвят нападението на Хамас, са 4 пъти повече от тези, които превзеха град Едлеп. Това е точката, която в момента пункта, това е провинцията Едлеп на тая армията за завоевание. Нещата са ужасни, просто ужасно. И това, което мен лично много ме натъжава, че Сирия се превърна в един огромен трудов пазар на джихадисти. От една милиция те отидат втора милиция, която им даде повече. За съжаление, Те работят просто война. Добре, благодаря ви, професор. Благодаря.